Здравейте на всички и добре дошли отново в канала на Race Up Team. Както вече знаете, аз съм Светослав Деков, а това е моят състезателен автомобил BMW E92 с 2JZ двигател. В този влог нямаме търпение да ви разкажем как се подготвихме в зимния сезон за състезателния сезон в 2025. Ще видите също какво стана с колата на Боян, ще видите всъщност какво направихме и по този автомобил като промени, за да сме достатъчно конкурентни и подготвени за голямата новина Drift Kings International Series, европейския шампионат, в който ще се включим за първи път и ще видим как ще се справим. Така, реално, нека обиколим малко автомобила и да ви споделя малко повече за това какво сме направили, какво сме свършили, за да сме готови за този сезон. В момента го виждате в готово състояние. Промени тук няма. Двигателят остава със същата концепция, същата турбина, същата периферия. Единствената разлика, която има спрямо миналата година, е това, че сме добавили генерация. Искам да благодаря на DC Fabrication за абсолютно качествения, перфектен труд и начин на работа, които видяхме от тях. Изключително доволен съм и обичам да работя с такива професионалисти. Свалихме двигателя, прегледахме го, доста малки, бих казал, следи от употреба, но все пак лагери, трябваше да ги сменим биелни основни, за да може да сме сигурни, че всичко е окей за този сезон. Преместваме се към задната част на автомобила, където също имаме някои ключови промени. Както знаете, от миналата година караме с Quick Change диференциал, който остава същия и тази година. Това е една част от автомобила, която работи перфектно и се кефя всеки път, когато се наложи да я ползваме и всъщност да я използваме, за да адаптираме нашето поведение на автомобила на пистата. От диференциала обаче към колелетата трябва да предаваме тия 650 коня и това се случва благодарение на полоските от Kangaroo Steam. Новият им дизайн с много по-големите външни карета реално ще ни позволи да нямаме живот и здраве, никакви проблеми с това колко сритваме автомобила, колко напрежение оказваме върху гумите по тези дълги трасета, на които се очаква да караме. Освен това, както може да видите, задницата на автомобила е доста по-ниска. Последното ни състезание в Сливен беше с един от най-лошите сетъпи, които сме имали на 92-ката. Задните гуми бяха изключително затворени, но това доведе до едни промени, които накараха автомобила да си вдигне задницата. За да можем да адаптираме по някакъв начин нещата, реално много избягахме концептуално от това как трябва да стои автомобила. Имахме проблем с задния мост, беше крив, така че тази година сме с нов заден мост, с леко променена позиция на диференциала и така променяща леко геометрията на цялата задница. Така че грип тази година ще имаме повече, благодарение на всички тия промени. Тази година продължаваме да караме с гумите Зекнова. Доволни сме от тях, нещата се случват добре. Ако искате и вие да карате с тях, може директно да се свържете с нас. Нека да влезем вътре в автомобила, за да споделя за някои много дребни нещица, които аз ще усещам докато карам, които реално не съм имал възможност да им се наслаждавам през изминалата година. Сменихме си помпата на ръчната, за да стане с доста по-малък ход. Ако сте виждали в предишните влогове клипове от онборда, знаете как ръчната ми е една от тези, които потъват най-много назад. Тази година е с значително по-къс ход, което е супер. Тук по тези бутони също имаме някои промени, които обаче няма нужда да влизам в детайл, просто управляваме някои различни неща. Имаме малко подобрения по инсталацията, за да бъде по-надежна, но най-ключовото нещо е този скоростен лост, който с
скоростна кутия, която сложихме тази година, същата като старата, само че ревизирана, направена, нагласена. Скоростите на автомобила се усещат по съвсем различен начин. Така че не е огромна промяна, не е нещо много сложно, но очаквам това да ми се отрази доста, да ми позволи всъщност да карам малко по-агресивно. Последното ни състезание е в Сливен. Знаете, че имах един пропуснат батъл. Не пропуснат, а за малко да падна на един батъл, заради това, че трета предавка не успя да влезне. Свалихме кутията, видяхме, че има причина да не влизат лесно предавките, така че тази година вложихме доста усилия в това да ревизираме кутии, които по принцип са трудни за ревизиране. Оттам нататък съединител, нов пакет, изцяло същия тип, както сме карали и миналата година, но подсигурен, ревизиран, усилен отново и работещ доста добре. Тази година амбициозните ни планове ще бъдат изпълнени благодарение на няколко ключови партньорства. Изключително съм благодарен, че зад гърба ни застават тази година за първи път Global Kinetics, които ще ни позволят да излезнем на международната сцена. Продължаваме много сериозното си партньорство също и с Загора Group BG. Да стигнем до пистата коства изключително много и също по време на сезона и в зимния сезон изключително много разчитаме на Garage 042, One Race Garage, Kangaroo Steam и No Limit Performance, които подготвят, създават и дават части, с които нашия автомобил да издържа на пистата и да бъде винаги в изрядна кондиция. И в края на този влог искам да пожелая весели и светли празници на всички. Имайте един страхотен велик ден и не забравяйте, че само след 5 дни ние ще сме на пистата в Нюрбургринг и вие ще може да проследявате цялото ни участие на лайв стрима, който ще бъде в страниците на Drift Kings International Series, в YouTube, Facebook и Instagram. Също не забравяйте да последвате нашите профили в същите социални мрежи и стискаме палци и се надяваме следващата седмица да се върнем с купа от Нюрбургринг.